много компетентни на тема секс. И всички можем да говорим за това, но вие сте специалист. И кой по-добре от вас може да каже какво всъщност ние не знаем за секс? Хора мислят, че секс това е крайна дестинация. Това е първата точка. Тоест, когато има проблеми в взаимоотношения, значи много често сега получавам писма и въпроси от мъже, защо нямам ерекция, защо нямам желание към жена, защо има проблеми с ерекция по време на секс. И той търси винаги проблема в самия секс. Но това изобщо не свързано с секс. И винаги ми първият въпрос към тези мъже: искаш ли да я угаждаш постоянно на своята жена? Той: ами да, как то? Тя ми е жена, обичам си я. Казвам, това ти е проблем. Че ти забравиш какво искаш ти, нямаш своето мъжко самочувствие, ти ставаш просто угаждащия. Спомни преди време как си обичал футбол, как си обичал приятели, как за те бяха важни някакви неща, които сега си загърбил, предал себе си, се чувстваш зле. И разбира се, това се отразява в секса. И аз съм абсолютно против сексолог да бъде без психолог. Реално, като хора идват при мен, почти 99,9%, това е винаги проблеми в отношения с самия себе си, неприемане на самия себе си, почти винаги работа с майки и бащи, с тяхната енергия, и когато ти оправиш там неща, започне да работят и сексуалните неща. Почти никога няма чисто сексуални проблеми, но те неща, които имам проблеми в тялото, се отразяват чрез секса. А колко важен всъщност е сексът? Вчера отидах на филм, някакъв американски, няма да казвам име без да правя реклами, и беше един от най-ужасните филми, които съм виждала през живота си. Тръгнах след 21-те минути. Главната героиня ходи, прави безразборен секс, пие се, пуши, не помня с кой се събужда, и това е пропаганда на американска култура, което за мен е шокиращо. Тоест, и какви отношения могат да бъдат там, ако ти отиваш, се напиваш и не знаеш с кой си легнала, с кой си станала. Тоест, сега на момента някакви такива странни неща виждам по света, по Европа, в ценностите, и нямаш време да изградиш връзка. Тоест, секса изисква време, изисква комуникация, изисква преди всичко да се подготвиш, да влезнеш в тази обща вибрация с човека, да го усетиш, да има така наричана deep connection, т.е. дълбоко свързване с човека. И тогава сексът става фантастичен. Нямаш ли този deep connection, нямаш ли тази дълбока свързаност, нямаш ли това усещане, че партньора наистина ме вижда, ме разбира, и секса няма да върви. И тук не е въпрос до техники, практики, и те са важни, но без основата, без емоционална близост, всичко друго е просто физически упражнения. Винаги говорим за това колко време трае любовта, как да я поддържаме. Но това е много условно. Нас всъщност ни интересува как да поддържаме по-дълго време страстта. Важно във връзка да не загубиш себе си. Страстта се губи. Какво е страстта? Страстта, когато имаш много неопределени неща. Тоест ти запознаваш в момента, още не знаеш, той харесва или не ми харесва. Аз мога да го впечатлявам, не мога. Какво ще се случи? Как ще се развие връзка? И в този момент страстта е максимално силна. Това, че има много неизяснени моменти. Когато всичко е едно и също, всеки ден е рутина, тогава се намалява и страстта. За мен ключова дума във връзка, това е дума развитие. Няма ли развитие във връзка, връзка е обречена на провал. Също, може би, ние се развиваме до някакъв етап с партньора заедно, след това нашите пътища могат да се разминават. И тогава, ако ние се мъчим да бъдем заедно без да има развитие, това ще бъде мъка за двама и накрая ще се намразим един друг в тази връзка. Или започнем да изневеряваме, или да започнем да сублимираме, т.е. да има пренос на енергия в работа или в нещо различно. И така не, че това не работи. Той за мен връзка е синоним на взаимно развитие. Се събираме заедно да се развиваме взаимно. И секс това е много подкрепеща подправка към това развитие, да бъдем заедно. Кои са грешките, с които убиваме любовта? Първо, че не вярваме в нея. Много рядко хора напоследък вярват в любовта. Аз имам една позната и тя каза: искам да намеря мъж. Искам да е богат, да е успешен, писна ми от мизерия. Казвам: скъпа, ти колко мъжа имаш? Тя каза: на момента вече втория ми сега в развод вече. С това, че аз се ги избирам по пари и те се фалират. И това, което забелязвам, че ако избираш мъжът от глава, неща не се случват. Няма енергия в цялата връзка. Когато имаш любов, всичко се нарежда. Просто някак си развивате се заедно изграждате неща, заедно вървите напред. То става много интересен този процес. Той е много израстващ, тогава има развитие. Хубаво да е човека богат, няма нищо против това, но това не трябва да бъде определящо. Тоест, определящо обичам и вярвам в любов. Така че грешките, че не вярвам в любовта. Второто, че ние я пазиме.
Едно от неща, което е също хубаво да пазим, малко да ни разказвам навсякъде за своята любов. Така се разпиляваме енергия, предизвикам чисто завист на околните и това също може да наранява една финна връзка, особено в начало. Много връзки са провалени за това, че още вие тъкмо в начало, тъкмо се прохождате, тъкмо първите срещи и ти веднага казваш на всички си приятелки, които нямат мъж до себе си, те започнат да завиждат и цялата тази завист просто убива връзката. Така че в начало, ако започнете, държите го в тайна, докато ни стана вече брака нещо сериозно. Също е в любовта важно да разбираш какъв език на любовта на партньора. Има 5 езика на любовта. Първото подкрепа на партньора, втория време и комуникация заедно, трето подаръци, четвърто грижа и пето физическо докосване и прегръщане. И обикновено имаме 2 водещи езика и ако говорим с партньора на грешен език, тогава не се получава любов. Кое е най-важното за една щастлива връзка? Първо да изградиш контакт със себе си и любов със себе си. Ако човек не умее да бъде щастлив с самия себе си, той никога няма да бъде щастлив и с другия. И с това първо преди всичко, дали съм щастлив със себе си, дали ако до мен няма човек, дали пак съм окей, дали събуждам щастлив, дали щастлив съм когато вали или когато има слънце. Без това първото условие няма как да станат неща. Второто, да бъдеш искрен с партньора. Просто като той се появява, дай си право да му покажеш уязвимостта си, искреността си, честността. Да му кажеш какво очакваш да получиш, какво очакваш да дадеш, какво би ти наранило, какво би ти зарадвало. Просто бъдете искрени, това може би един от най-редките продукти в наше време, искреността. Искреността, всички сме търсим точно това. Никой вече не иска фалшиви дрехи, фалшиви отношения, фалшиви думи. Тоест просто искаш да усещаш, че човек те разбира, той ти вижда, ти го виждаш и можеш да бъдеш себе си. Може да се отпуснеш, да кажеш, това съм аз. С моите плюсове, с моите минуси. Ако харесваш, ми приемаш. Ако не ми харесваш, уважавам твой избор да не ми харесваш и да продължавам по пътя си. Какъв е образа на идеалната жена в една връзка? Знаеш, много е интересно лично този вид, когато пътуват в една кола идеална жена, идеален мъж, дядо Мраз. И има катастрофа и от цялата връзка оцелява само един. Как мислиш, кой оцелява? Идеална жена, идеален мъж или дядо Мраз? Дядо Мраз. Не. Оцелява само идеална жена. С това, че други двама не съществуват. Идеален мъж не съществува. Тоест, ние сме жени винаги, който да я срещнеме, започнем да го променим. Първо, като правим, го променим. Гардероба ли му, навица ли му, да спре да пуши, да спре да гледа порно, да спре да прави какви си неща. Тоест, жена винаги променя партньора. Докато партньор, срещайки жена, само моли Господи Бог тя да не се променя. Щом той се влюби в него, в нея, тя е идеална за него. Той каза ми, това е моята жена, всичко е перфектно. Обожавам я, обожавам как говори, как ходи, как гледа, как готви. Просто обичам всичко в нея. Тоест мъжете обичат безусловно, за разлика от жени. Напоследък виждаме много жени, които търсят мъже заради парите. Можем ли да кажем, че има такава тенденция жените да гледат на мъжете като на касички? Има, но това е, знаеш, двоен процес. Жени гледат на мъже като на касички, мъже гледат на жени като на апарат за обслужване на него сексуални нужди. Тоест на момента ние така доста се нараняваме един друг и реално това получаваме. Тоест когато ние гледаме на други как да го използваме, той също ни използва. Аз не мога да кажа, че ние не се използваме в отношения. Винаги се използваме. Дали бъдейки във връзка, ние очакваме, че той нарече ще ни измие кола, ние ще му приготвим вечеря. Ние очакваме да получим, да дадем в секс. Ние очакваме той да бъде нежен с нас и да бъде уважителен с нашата майка. Той очаква, че ние ще се грижим за неговите деца. Тоест винаги ние сме взаимоизползваме. Ако някой си фантазира, че има безусловна любов, това е фантазия. Естествено, че няма. Ние безусловно обичам само нашите деца. В началото заговорихме за това какво не знаем за секса и към края да си го кажем направо. Кои са най-големите тайни в секса? Най-големите тайни в секса, те са по-скоро тантрични техники. Има специално направление в сексология, което се казва тантра секс. И едно от неща, които мъже не знаят,
Защо те имат преждевременна еякулация много често? Какво значи преждевременна? В рамки до 2-3 минути. Един от мощни проблеми, които има по цял свят, това са, че мъже много бързо свършват. На жена трябва поне едни 10, 20, 30 минути секс. Мъж често не може да го направи. С това, че неговата енергия сексуална, тя се събира само в гениталии и реално той ни я вдига нагоре. Тоест това, което мъже не умеят, според мен би трябва да се още по училища, как да вдигаш енергия нагоре и тогава ти можеш да правиш секс с часове. Както и жена, това, което не знае за секса, че когато мъжът вдига енергия, тя също трябва да помага да я вдига и тогава двама правейки любов, енергия циркулира между двама партньора и тя става като пречистване, като молитва, като благословия. И тогава след такова правене на любов и двама партньора се чувстват презаредени, щастливи и летящи. Сексът е удоволствие. А любовта е вечна. Възбужда ви любов. За или против изневярата? Зависи. Най-добрият афродизиак е романтика.